Enter, Konstrukcja, czerwono tego, zresztą, a sama Sankoa w Rosji asasyna do tego. Na tym picha. Същата категория, 79 кг. За трето място се борят Мохамед Кутанаглу. Турция срещу Ника Кенчадзе Грузия. Мохамед Карч. Анжели. Трябва да писе. Редакшо, редакшо. Мохамед Карч. На тепи иде. Започнаме с хватките. Категория 92 кг с болен стил. Борба за трето място. Сулейман Карадениз, Турция. Срещу Ибрахим Кюрюкбаши, също от Турция. Победа по радиоразказване и лекарска награда на ДПЦ е Михаил Макхиавело, Съединени Американски щати. Майкъл Джетин Макхиавело declared winner on match day in this category minus 4 in team race 92. След приключване на тези сватки на А, Б и ЦТП ще започват финалните сватки на ЦТП категориите 55, 65 и 72 кг при жените. Thank you.
10 seconds of it. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 10.